Ако сте готови всички, Иван Желев след добора с против своя е първо мнението ти за мача. Първо да благодаря на всички привърженици на Берое и на домакините от Велико Търново, които подкрепиха отбора в тази важна среща. Относно мача, мач с доста голямо напрежение, в който мисля, че ние се, макар и малкото време, което имахме, се подготвихме, така да се каже, доколкото можахме, разузнахме противника и успяхме да победим. На какво давате спада на играта ви през втората част? Спада в играта на много неща. Най-вече това, че момчета първото по време доста така се вложиха. Времето е горещо, в края на сезона сме, нормално да има и някаква умора, която да се отражи. Най-вече, може би, на напрежението. За малко неприятен дебют за вас начало на Берое, но все пак успяхте, вие как видяхте момчетата мотивирани? Мисля, че го казах. Как неприятен, в какъв смисъл неприятен? Еми за малко да изпадна, да ви отбележат гол. Те го отбелязаха? Да, те го отбелязаха. Еми имаше нарушение. Да, еми, токато има нарушение, е нормално да има и гол. В смисъл, какво да направим? Колко е важно според теб тази победа за Берое и за това да запази отбора място си в ФБТ Лига през следващия сезон? Сигурно се е важно, защото клуб като Берое заслужава да бъде в елитната група на страната и е важна, да, важна е победа. Да, бе, по-важният въпрос, какво е бъдещето тук нататък, тъй като имаше проблеми доста сериозни в Берое, очевадно. Да, важно е бъдещето и в следващите дни ще стане ясно какво е бъдещето. Аз не мога да, бъдещето не зависи от мен. Нещо.